За мен това е най-красивият край. Що се отнася дали моите баба и дядовци са ми разказвали нещо? Не. Но аз пораснах и с очите си, и с душата си, и сърцето си разбрах, че това е моят край, най-красивият край. Така че много хора ме питат, защо не съм тук в София с моята професия. Това е единственото място, където живея, в моя роден край, Гоце Делчев, което ме зарежда, което ме съхранява такава, каквато съм. Може би ми пази гена. Успя ли през годините, понеже днес си говорим за история, за съвремие, малко по-късно в предаването ще стане дума и за съвременната музика и край Вардаро, можа ли през годините македонската пропаганда да разколебае българщината в твоя роден край, в Гоце Делчев? Ако се върнем малко в историята назад, до преди 100 години изобщо не е имало съмнение дали там са българи или македонци. Там са българи от македонският край. Разбира се, в днешно време намират се, но на тук, на там хора, които все още вярват в онова, Македония, някаква пропаганда, но те се броят на пръсти. Болшинството изобщо не подлежи на съмнение или каквито и да било дебати, че ние не сме българи. Но аз имам една друга теза, защото може би съм по-млад човек. Всеки има правото да се чувства такъв, какъвто е. Или да се самоопределя. Дори и тези, които казват, ние сме македонци. Няма в България, ние сме македонци. Да, аз уважавам тяхното мнение. Но когато живеят в границите на държавата България, когато работят тук, когато отглеждат техните деца, най-малкото, което се иска е да се съобразяват с законите на тази страна. А що се отнася, пак казвам, аз уважавам тяхното самоопределение, такива каквито те се чувстват. А какво от това, което си научила от собствен опит или от разкази в семейството, би искала да предадеш на децата си, на младите хора въобще? За пиринския край, за духът, за емоцията, която носи фолклора. То не е точно за пиринския край или за нашият край. Пак казвам, когато моите деца, например, пораснат, те вече са големи. Но това, което казват, мамо, ние бихме искали да си останем тук, като че ли тук ни е най-добре. Що се отнася на това, какво аз искам да ги науча и моите деца и другите? На две неща. Трудолюбие и ученолюбие. Когато децата са научени на трудолюбие, когато един човек е трудолюбив, той никога няма да излъже, никога няма да открадне. Когато човек е просветен, когато е научен и сетивата му се отварят към света, той ще успее това трудолюбие да го трансформира в енергия, която чрез обучение той със сигурност ще успее. И няма значение къде живее. Дали в София, дали в Гоце Делчев, дали в другия край на света. Преди всичко моето верою е да стават добри човеци. Това е. Всеки твой концерт вдига на крака с емоционалния заряд публиката, но преди години Десетина направи наистина невероятен фурор с любов и мъка от Македония. В твоя роден край мъката или любовта са в повече преобладават? Да, може би са по-силно така изразени, защото както вече всички знаем, нашият край е най-късно освободен. Най-трудно са се случвали там нещата. Да. Като че ли най-силно сме ги желали и най-трудно са се случвали. Дори и до ден днешен пак, нали, ябълката на раздора и пак някой си играе по тънката струнка с чувствата, българи, македонци и така нататък. Но това, което исках да кажа, че ние наистина много силно любим, отдаваме се, все още сме такива. Срещу нас винаги има партньор, човек и ти подхождаш с пълното си доверие към него. Даваш му цялата си любов, цялото си доверие и го прегръщаш така. Но не дай си Боже той да злоупотреби с това доверие. Тогава вече става страшно. Тогава не, че става страшно, но сме много раними. Наистина и любовта и мъката в нашия край като че ли е в повече, но има и други неща, за които се пее, разбира се. Но те са били най-силно изразени.
На коледните празници през 2005 година ти отново направи нещо необичайно, този път в драма, в Егейска Македония, в Северна Гърция днес. Ти накара българи и гърци да играят заедно хоро. Какво изпита тогава? Знаем, че си много емоционален човек и как те приеха там в драма? Гордост. Гордост, че направих нещо, което много хора години наред са се опитвали да направят, но не се е случило. Но то не е само мой принос. Аз съм щастлива, че съм от поколението, което е живяло малко и в онова старото време, и в това новото. Прехода, Европа. Европа е много хубаво нещо от една страна, защото тя ни отвори границите. Винаги съм била на принципа, няма какво да делим. Вече камъните са се търкаляли и са се оталожили. Всяко нещо си тежи на мястото. Но тук вече с тези отворени граници ние трябва да показваме култура, изкуство, няма какво да делим. И тъй като говорим за Гоце Делчев, знаеш ли какво е написано на паметника в град Гоце Делчев, на Гоце Делчев? Какво е написано? Което е моето верою. Аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование между народите. Какъв човек трябва да си бил, трябва да си, за да кажеш това нещо още преди 100 години. Аз наистина така го разбирам света. Не искам да деля на наши, на ваши. Това, което имаме, искам да го чуе целия свят, дано да го хареса. Така че ние стопихме едни граници, хората ни се радваха и с българско самосъзнание, които са хората, може да беше тайничко, и тези, които са вече с гръцко самосъзнание. Но пак казвам, ние сме тръгнали натам, няма какво да делим, освен да си помагаме и да обменяме културен опит. В едно писмо, което прочетах преди да те представя на Гоце Делчев, става дума за зависта, за някои неща, които са останали от едно време в нас, някои характерни черти. Спират ли се завистливи погледи върху теб? Аз искам малко да коментираме това писмо. Добре. След точката. Добре, това го приемаме, че го е имало. И сега го има. Но то продължава след точката едно много хубаво изречение, ако можеш да го прочетеш. Аз се спирам на това изречение. Така. Може ли да го прочетеш? Да, разбира се. Секунда. На това. Ето го. Писмото е тук. Разбира се, това е писмо от Гоце Делчев до Никола Малешевски. Точно така. Един негов много близък съратник. И какво му казва той? Но ние, разбира се, не трябва да се поддаваме на тази болест. Точно така. Какво да направиме, за да приобщим и други лица, да изкорениме този лош, как да го кажем, той казва ген от нас. И знаеш ли, аз съм се хванала точно за втората част. Така. Един силен водач, един човек с характер. Монетата има две страни. Когато сме слаби водачи, когато така нещо не ни вървят нещата, най-лесното е да сложиш цялата вина на народа. Генът ти е такъв, ние сме такива. Не може цял живот да се трупат вините върху нас, народа. Но какво е направил Гоце Делчев? Той какво казва? Дай да видим какво ние можем да направим. Та нали същите тези хора, нали същите те са умирали за нас, нали същите тези хора правят Илинденско-Преображенското въстание. Но това е работа. И това показва, че лидерите и в тогавашно време, и сегашно, най-важното е да не се разболяват точно от тази болест. И ние трябва като народ да го знаеме. Да внимаваме кой избираме, какво избираме, точно те да са чисти хора и да имат силата да променят и то към добро. Ето, аз това харесвам на Гоце Делчев. Той наистина е един велик човек. Велик човек с невероятни мисли и усещания, както каза, още от преди 100 години. Госпожи и господа, голямата певица Николина Чекърдъкова, ще я чуем отново на края на нашето предаване днес, на нашето издание. Какво би искала да кажеш на всички, които ни гледат в момента, на твоите съграждани от Гоце Делчев? А знаеш ли, все по-трудно ми става да бъда оптимист. Така. Трябва да си призная.